Здравейте, прекрасни хора! Искам да ви разкажа за топлината и светлината. Всеки човек трябва да свърже ума и сърцето си, ако иска да е пълноценен. Мъжкото и женското начало са светлината и топлината. Те са център на космическото равновесие. Не си ги представяйте само като енергия или нещо имагинерно, което няма материално изражение, защото има. И то в самите нас. Мъжът трябва да цени в жената, че тя носи топлината. Тя е проводник на топлината. Полюс минус, отрицателен. Жената трябва да цени в мъжа, че той носи светлината. Той е проводник на светлината. Полюс положителен, плюс. Топлината е всичко, което сгрява, омекотява, разтопява, разлива, привлича, съхранява, топли. Това са чувствата в човека. Човешкото сърце. Това е любовта. Светлината е всичко, което озарява, осветлява, изгражда, създава, одухотворява, отдава, свети. Това са мислите в човека, човешкият ум. Това е мъдростта. В човека тези енергии, полюси, се намират в хипофизата и епифизата, пиниална жлеза. Тези две жлези крият дълбоката мистерия на половия въпрос – проблемът за мъжа и жената. Хипофизата е важен фактор за правилното анатомично, физиологично и психично оформление на човека. Важната цел е човек да разработи емоционално съзнание, което е във връзка с качествата на сърцето. Правилната обмяна на мисловно и емоционално ниво или ум и сърце води и до правилна обмяна на биохимично, физиологично ниво. Хипофизата има две части – преден и заден дял, напълно изолирани и независими една от друга. Тази анатомична изолация се изразява в един процеп между двете части. Двете части на хипофизата секретират 8 хормона. Хормоните на предната част се вливат в кръвта между нейните клетки, а тези на задната част се отправят към канала на гръбначния мозък. По специфичност, предната част на хипофизата се явява мъжки интелектуален характер, задната част се явява женски емоционален характер. Предната част на хипофизата проявява мъжката енергия, мъжественост, воля, устрем, оригиналност, освобождение, творческата мисъл или творческото начало, бащата. Естеството е електричество или светлина. Задната част на хипофизата проявява женска енергия, въображение, женственост, красота, нежност, мистичност, интуиция, майчинското чувство, съхраняващо живота. Естеството е материя и топлина. Ако обръщате внимание на тези две проявления в себе си, ще започнете да разбирате кога сте в мъжката енергия, кога сте в женската, коя преобладава, къде има липси и така нататък и много други неща за себе си можете да разберете. Пениалната жлеза, епифиза или шишърковидното тяло е антената на човешката индивидуалност и космическото единение на мъжкото и женското начало. Важен център, чрез който се произвеждат и предават първичните стимули на човешката душа. Забележете, говорим за индивидуалност. Човекът като биологичен комплекс има индивидуалност. Индивидуалност
означава, че там се съдържа безсмъртният лъч на неговото подсъзнание и свръхсъзнание. Личност представлява историческа даденост за времетраенето на отделна инкарнация, изразена чрез физическо, емоционално съзнание и конкретна човешка мисъл, включително психическия комплекс на съзнанието. Човешката индивидуалност няма пол, не е нито мъж, нито жена, а има антена в главата. Това е пинеалната жлеза. Човешката личност обаче има полярност. Два пола, мъж или жена. Раждайки се мъж на земята, изразяваш мъжката част или предната част на хипофизата. Раждайки се жена на земята, изразяваш женската част. Това е задната част на хипофизата. При инкарнация в мъж е важно да се разработва разумност и отдаване. Всички способности на ума трябва да се развиват хармонично. Тази хармония се изразява като светлина. При инкарнация в жена е важно да се разработва сърдечност и приемане. Всички способности на чувствата трябва да се развиват хармонично. Тази хармония се изразява като топлина. Когато човек разработва тези центрове в себе си и постигне баланс, той усеща това космическо единение или разбирането, че е част от едно космическо съзнание. Свръхсъзнанието и подсъзнанието са в непрекъсната връзка. Онова, което пречи на повечето хора да го разбират или просто им обягва, е защото пребивават в колективното съзнание или са подвластни на изграденото си самосъзнание, което пък е свързано с силното самомнение или с тяхната личност, а не тяхната индивидуалност. Колективното съзнание те обезличава, т.е. там нямаш връзка с космическата си индивидуалност, а самосъзнанието те отделя, там пък нямаш връзка с космическата душа. Мъжката енергия е свят на идеите, ум, разум, интелект. Те създават, отдават светлина или мрак. Според зависи. Женската енергия е свят на чувствата. Емоции, настроение, чувственост. Те привличат и приемат светлина или мрак. Материалният свят осъществява двата принципа, мъжки и женски, осъществява явленията, фактите и нещата, които създаваме и отглеждаме. Създаваме и отглеждаме. Светът е такъв, какъвто всички ние го правим. Бъдете хора на светлината и топлината. Его и личност са едно и също. Много често, без да разбирате, вие усилвате точно това, от което се опитвате да се отървете. И сега тук това е много лично, който както иска да си го разбира. Моя апел към всички емпати. Нали? Поредната модерна думичка за нещо, какво беше нещо старо и нали, нещо много ясно. Не само в психологията. Так, апела към всички емпати, моля ви, обезличаването на вашата индивидуалност е вредно. Планетите Уран, Нептун и Плутон имат отношение към хипофизата, епифизата и хормоните. Това е в най-кратък вариант за светлината и топлината. Информацията е така есенция и всеки може да я използва по много направления за себе си. Въобще може да е много полезно. Аз съм Даниела Ангелова, астропсихолог. За лични консултации, терапии или обучение само с предварително записване можете да ми пишете на имейл адрес astroanalytic@abv.bg. Можете да разгледате сайта, да ми пишете и там astroanalytic.eu. Можете да ми се обадите по телефона. А можете и да се абонирате за моя канал в YouTube Astroanalytic.